Здравейте, това е другото необходимо нещо за инкубатор. Реле за време. Програмируемо, китайско. Цена $5.60, не се чуеш. Моделът е FRM01. Ход 12 волта. А тук са изходите на релето, където са нормално отворен, нормално затворен контакт. Значи има 18 програми, от които може да се избирате тази, която е необходима. За моите нужди за инкубатора са програми 5 и 6. Това е цикличен режим, който е безкрайен и се повтаря. Значи от Set си избираме програмите с копче плюс и минус, 5, 6. За пета програма индикацията горе, която се появява, е MD. Това е, че сте в режим програмиране. От тук се избирате програмите. Следващата е T1. За T1 се избираме времето за пауза. Сега в момента ще го направя на 4 секунди, за да се види. Така, 4 секунди. После T2. T2 е времето, което ще е сработило мърлито, ще го оставим на 8 секунди. Значи 4 секунди почива, 8 секунди работи. Следващото е NHIX. От NHIX това са множители, с които се задава, зададеното време се умножава. В момента аз го бях направил на 3 часа с множител 90 и зададено време 120, излизат 3 часа в секунди. Значи това е на T2 множителя, това е на T1 множителя. Първата двойка и втората двойка. Така, тая ще оставим на 0,1 множителя, а тази трябва да я върнем на 0,1, за да се остане да я отброява в секунди. Ето така, то така пристига и заводско. Ето програма 5 и запускаме. Ето 4 секунди е паузата, 8 секунди е сработило. 4 секунди пауза, 8 секунди е сработило. Ето е индикацията на релето, кога е сработило, кога не. Това е при нормално отворен контакт. Ползваме изходите за нормално отворен контакт. Ще ви покажа режим 6, който е огледален на този, само че се обръщат времената T1, T2. Ето, 4 секунди е сработило, 8 секунди ще почива. Четири секунди работа, 8 секунди пауза. Малко компактно, надявам се е надежно. Ще се пробва. Ще му гласуваме доверие. Така, по изчисленията с множителите, които направих, режим 5, следващо е T1, времето, което трябваше да му задам по моите изчисления, беше 120. Това би трябвало да направи 3 часа с
множител 90. 8 секунди само за да работи колкото ми трябва за двигателчето. Множителя на Т2 не ми е необходимо, става на секунди, а тук множителя трябва да стане 90. Ето, 120 с множител 90, 10800 секунди излизат. Това значи 3 часа. Ако някой реши да го ползва, дано съм бил от полза.